je cel din mașini. Svărăniță, ia și ne mă zăplașiși. Goale ne-am o dăustan și tu. Hap nege. E tu gubiu bele. Але това после най-лошо за него. Дали тук ще съберем? Има проблеми. Е, тук ги сега ще ги съберем после. Ето ме. Ей, чу, че виж какво се занимава. Ето тук да ги бъдеш. Хора без работа. А? Хора без работа да ги посочи. Абе, не е кът да няма. Работа на папко между другото. Да.